Добър вечер! Слънчев и доста топъл беше днешния ден. Най-топъл беше в Сандански. В ранния следобед температурата там достигна 25 градуса. През нощта ще се появи вятър, облачността ще се увеличи и утре на много места ще превали слаб дъжд. Валежите ще са на повече места в южните и в източните райони. Минималните температури ще са между 7 и 12 градуса. Ще духа умерен в Дунавска тревнина и в източна България до силен вятър и с него ще прониква по-хладен въздух. Дневните температури ще се понижат, ще бъдат между 14 и 19, в София около 14 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за април. Над планините ще е облачно и мъгливо, ще превалява дъжд, над 2000 метра и сняг, ще духа умерен до силен северозападен вятър. Температурите ще се понижат и максималната на 1200 метра ще бъде около 10 градуса. Над западната и южната част от континента затоплянето ще продължи. Над източна Европа ще прониква по-хладен въздух, но температурите няма да са по-ниски от обичайните за сезона. Над по-голямата част от Балканите ще бъде облачно и дъждовно. Вятърът в северните райони на полуострова ще се усили. Дъжд ще вали над Украина и на места в Европейска Русия. Над северните райони на Скандинавския полуостров валежите ще са от сняг. Над по-голямата част от Централна Европа и над Средиземноморието ще бъде слънчево и топло. Над Пиренеите облачността ще се увеличи. Слънчево ще бъде над южните райони на Великобритания, докато над северните ще е облачно с валежи от дъжд. У нас в сряда ще е почти без валежи и вятърът ще отслабне. В четвъртък и петък ще бъде предимно слънчево. Ще се затопли. В петък максималните температури ще са между 20 и 25 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!